Давайте, хубавото се вижда вече, съвсем наблизо е. Много красиво местенце. Изкачваме се. Когато е сухо, ще дойдем да се качиш. Внимавай! Внимавай, когато е сухо времето, ще дойдем да се качиш отгоре. Няма да се цапаш. Сега е много влажно. И мъха са парзале. Това е мъх отгоре. Зелено се казва мъх. Да. Виждаш ли мъх? Да. Много е красиво. Е, къде е куличката? Аз съм барба. Е, къде е кулата, вижда се. Аз съм барба. Браво. Браво на моите умничници. Ето е кулата. Ето. О, вижда се там в далечината. Пауза.